Здравейте и добре дошли в каналът ми. Това е моето следващо видео, в което ще ви покажа ето този грим. Надявам се той да ви хареса, въпреки че не е за всеки. Не всеки харесва зелените тонове. Занапред ще има различни грим визии, които могат да ви допаднат. Днес за първи път се видях с зелен грим и страшно много се харесах. Забелязах, че зелените визии на грим... зелените визии. Зелените грим визии на очите подхождат много на сините очи. Също така ще се радвам долу в коментарите да ми напишете какви грим визи вие харесвате, какви нюанси, топли, студени. Може да ми дадете долу в коментарите идеи за бъдещи видеа. Искам много да ви благодаря за милите коментари под предишното ми видео. Наистина не очаквах толкова позитивно да се реагира на първото ми клипче. Очаквах нещо много по-лошо. Но да, много се радвам, че ви хареса. Всички социални мрежи може да ги видите отдолу под видеото. И да, нека да преминем към видеото. Започвам с коректорът на аура и го нанасям на целият клепач. След което го разнасям с плоска четка. Потупвам с бюти блендър, за да отстраня излишното количество. Нанасям пудрата на Rimmel Stay Matte, за да запечатам коректора. Преминавам към сенките, като ще използвам палитър на Revolution. Взимам жълт цвят и го нанасям по целият клепач, като той ще ни е основният цвят. Понеже жълтият цвят не е достатъчно пигментиран, нанасям няколко пъти, докато постигнат желания резултат. Взимам светло-зелен цвят и го поставям в сгъвката на окото. Забелязах, че светлите цветове в палитрата не са достатъчно пигментирани, затова се налага да повтаряте по няколко пъти. Взимам по-тъмно зелено и го нанасям в сгъвката на окото, като постепенно затъмнявам сгъвката. Връщам се към първата четка и преливам. Взимам тъмно лилаво или тъмно бордо и го нанасям във външния ъгъл на окото, както и леко преливам в сгъвката. Връщам се към коректора и с него правя cut crease. Връщам се към първия цвят, който нанесохме и го нанасям във вътрешния ъгъл на окото.
Взимам от светло-зеления цвят, като го нанасям по средата на клепача. Отново се връщам към лилавото, за да засиля външният ъгъл на окото. Нанасям този зелен брокат в вътрешния ъгъл на окото. Нанасям и коректор, като след което отсичам с плоска четка. Вие може да го направите с стиксо, но на мен така ми е по-удобно. Нанасям от същата пудра на Rimmel Stay Matte. Отново се връщам към сенките, като опушвам долният клепач. Взимам отново от зеленото и нанасям на клепач. Прецених, че ще е добре да нанеса черен молив във водната линия на окото. Като внимавайте, защото аз си бръкнах в окото. Нанасям и спирала на Too Faced Better Gel Set на горните и на долните нитки. Това е завършеният кръг. Здравейте от мен и от моите пъпки вследствие на базата от Benefit. Нанасям от базата на Trendy Top, която може да откриете в DM. Тук се опитвам да изкарам и малката частичка живот в нея. Семя на цялото лице. Давам към фондитена и по-точно към този на Revolution. Не харесвам това, че се усеща тежко на кожата и мазно. Нанасям от хайлайтера на Berry M, надявам се правилно да го произнасям.
Контурирам лицето с този контур на Lums или Lums. Нанасям и от любимият ми руж на Too Faced. Очертавам устните с този молив на Golden Rose в цвят 18. Слагам и от това червил на Essence от матовата серия. Не мога да ви кажа номер, понеже се изтрило. Това е и днешният грим. Надявам се днешното видео да ви е харесало. Ако е така, може да ми го покажете като го харесате. Абонирайте се за каналът ми и натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещите ми видеа. Чао, чао и...